Днеска, значи, стигнахме до 10-тия метър. Работиме усилено. Не е лесно. Някой си мисля, че е много лесно, но наистина е било една от най-трудните работи до сега, което съм го вършил, тъй да кажем. И иншалла да стигнем водата най-скоро време. Да видим, ще стигнем ли. Тук, значи, на две места намерих с пръчките, медните, значи, вода. И монтирахме на едното място, защото мисля, че има повече вода, отколкото на другата жила, значи. И да видим моите изчисления дали ще излязат верни. И аз мисля, иншалла, евеле Аллах, преди всичко с позволението на Аллах ще стане това нещо. Дано да изкараме хубава вода, дано, значи, да имаме хубава вода. Иншалла искам да направя на много хора, значи много хубави кладенци, не само да копая, да купча, да правя порази, значи из градините на хората да направя нещо. Значи, ако това нещо се случи, да го направя и да не изкарам вода, нали, ще ми е много гадно. Ще направя всичко възможно, което е по силите ми, да ви направя едни кладенци, качествени, хубави, значи, ще гледам най-хубавите жили да хвана, иншалла. Но да видим какво ще покаже времето. Започваме да работим пак малко искам да видите как стават нещата. Когато вече сме готови да пуснем гилзата надолу, мотора ни трябва да работи и освобождаваме вече гилзата. Готово. И по този начин работим усилено и иншалла да има вода. Да не стигне. Мисля, че за днес е достатъчно.